Една грижа връзваше ръката ми в Търново, друга тук, Бояна. От оня ден, когато свърших царевите ликове, ръката ми висна надолу, като ръка на разслабеник. И аз не смеях да сложа ни една черта вече на стената. Седях неподвижен и не правих нищо. Твоят лик живееше в духа ми, но не и в погледа ми. А когато си казвах, че трябва да те видя жива пред себе си, възпираше ми страх и смущение. Всичко се въртеше в главата ми. Богородица виждах в тебе. И пред този образ коленичех като пред нея. Блянът се месеше с живота и аз нямах сили да отделя едното от другото. Но ти дойде сама тук и сега всичко се промени. Сполай ти още веднъж, Болярко. Сега е друго. Сега съм уверен и силен. Ето ръката ми. Тя жадува за работа. Вечно ще благодаря на Божията майка, че ми даде сили да дойда при теб. Радвам се с тебе, майсторе. Моята ръка не ще се умори да зографи са нейния лик. И така аз ще й благодаря. Ала преди това тебе, Болярко. Тебе ще зографи са ръката ми тука, до твоя съпруг, срещу царевите ликове. Само побързай, може би... Що, Болярко? Боя се, майстор Драган ще дойде тука. Севастократорът прати да го викат. Майстор Драган? Тук. Дойде ли Драган, аз ще взема торбата и посоха си и ще ида да зографисам други църкви. И ти няма да зографисаш ликовете ни? Ако не тука, като ктиторица и севастократорица, другаде ще оживееш жива и безсмъртна, защото ликът ти ще прибъде в лика Богородичен. Тука искам да живея. На тази стена. Като жена и смъртна. Знае, че върша грях, като говоря така. Добре знае това. Но с пости молитви ще измоля после прошка от нея, от Пресветата Майка Божия. Аз съм жена, слаба жена. И животът ме радва. Тъй е хубаво да живееш и да си млад. Защо устата ми да не каже това, което иска сърцето ми? А сърцето ми иска да се видя млада и хубава, облечена в пъстра дипленица, зографисана в тая църква. От тебе. От твоята ръка. От ръка Илиева. Ръка Илиева. Ти каза, Болярко, млада и хубава. Не помисли ли, че аз съм млад? Че аз може би... Помислих. Често мислих за това. Тъй. Често си мислила за мен, за бедния зограф Илия. Верна бях на мъжа си. А мислих за другиго. И той е друг съм аз. Ти. Ти, Илия. Илия. Значи забрави кой съм, какъв съм. Забравих. Забравих, щом дойдох тук. Болярко. Де си слава. Не, не. Чини ми се, ако те докосна, ще те променя. Де ще намеря тогава тия кротки очи, това благо лице? Ти ту си Десислава, ту Богородица. Животът отново се смесва с бляна. Ръката ми пак пада безсилна надолу. Кой ще зографиса тогава твоя лик и ликът на Богородица? Само ти, само твоята ръка. Да, само аз, Десислава. Ала което печеля с едната си ръка, не губи ли с другата? Ти сам знаеш. Ти сам ще решиш. Аз съм жена. Когато беше далеч, исках да те усете близка. Близо до мен отново трябва да те откъсна. Да остана ли? Или да си вървя? Върви. Върви, Болярко. И знай, че само моята ръка ще зографи за лика ти. Докле го не свърша, няма да изляза от тук. Твоята ръка. Остани с Бога, майсторе. Първи.